Съвременният гейминг без съмнение е най-големият и печелив дял от развлекателната индустрия. А това, че има различни устройства, на които да играем, е чудесно. Като започнем от конзолите, минем през компютрите и стигнем до смартфоните. Аз съм Никича, а днес Натисния в едно ще ви запозная с царя на гейминга, моба жанра. Старт! Както знаем, за всеки влак си има пътници. Така е и в гейминга, благодарение на различните жанрове си има игра за абсолютно всеки. Може би сте фен на по-динамичните, тогава един first person shooter или рейсинг игра ще ви паснат. Или пък предпочитате игри, в които трябва да мислите с ходове пред вашия опонент. В такъв случай стратегическите игри са правилните за вас. А може просто да искате да си имате виртуална ферма, в която да отглеждате виртуално зеле и да го пазите от виртуалните кокошки. Но над всичко това се извисява един жанр. Моба. Моба или Multiplayer Online Battle Arena, това всъщност е поджанър на стратегическите игри в реално време с ролеви елементи. За разлика от стандартните стратегически игри, в които един играч обикновено управлява много единици, има икономика, която развива, в мобата всъщност играчът контролира един единствен персонаж, често наречен герой, който е много силен. И подобно на ролевите игри, този герой в рамките на една конкретна игра може да вдига нива и да купува предмети. Всяка игра си има цел. Дали състезателят трябва да премине през препятствия и да стигне до конкретно място, или да победи компютъра в директна битка, стремежът е различен. Ето каква е целта в моба игрите. Основната цел на мобата е да бъде унищожена противниковата база. Една моба най-често се играе в отбор от 5 човека. Два отбора от по 5 човека се изправят един срещу друг и с помощта на компютърно управлявани единици, наречени миньони, те трябва да си проправят път до противниковата база и да я унищожат. Отборът, който успее да направи това, печели играта. Очевидно, жанрът се базира на вродения инстинкт на всеки човек да е по-добър от останалите. А това понякога отнема много време и под много разбирайте над 10 000 часа. Повечето професионални играчи отдавна са надминали тази цифра. А всяка игра има постоянни апдейти, които променят малки неща в нея, но оказват голямо влияние върху крайния резултат. Едно нещо обаче не се променя – основата на картата. Различните моба игри имат различни карти, но в днешно време установената конвенция е, че картата е сравнително правоъгълна или квадратна, има три линии – горна, средна и долна, по които всъщност се периодично появяват тези компютърно управлявани миньони. И между линиите пространството се нарича джунгла, в което пък има неутрални противници, които и двата отбора могат да се бият с тях. Едни от най-емблематичните игри произлизат от модове към други игри, например Counter-Strike. Има дори цели жанрове, които проистичат от модове като Battle Royale и дори моба жанра. Това дава отговор на въпроса защо не се променя картата. Макар да има и по-ранни игри, всъщност най-първата широко приета игра, пасваща на модерното разбиране за моба, не е игра, а е мод на StarCraft, мод карта на StarCraft, наречен Ion of Strife. Макар аз самият да не съм го играл, знам, че не е бил най-популярната игра, но е бил достатъчно популярен, за да се портне от StarCraft на тогавашния Warcraft 3, Reign of Chaos. И той всъщност е инспирацията или вдъхновението на може би най-известната в наше време моба игра, наречена Dota, Defense of the Ancients, която EU създава малко по-късно. Defense of the Ancients става много бързо хит. Аз самият 2005 година започнах да играя с приятели в компютърния клуб, както повечето хора, които познавам играещи моба. И всъщност Defense of the Ancients става толкова популярна, че много различни игри се появяват в общността. И през 2004 година част от модърското общество се събират и решават да направят играта Dota All-Stars, която комбинира в себе си най-интересните или по-скоро повечето герои от тези различни Dota варианти. И Dota All-Stars много бързо става най-популярният вариант, който много хора играят. Реално, това е може би една от първите такива къстъм карти, събираща гигантски интерес. Толкова голям интерес събира, че започват да се появяват онлайн турнири, онлайн състезания, които дори да са на световно ниво.
и разбира се с всяко по-популярно нещо, през 2008 година започва да се търси комерциален вариант за това как да се появят по-професионални игри, понеже имайте в предвид, че до този момент всички моба игри всъщност са просто къстъм карти за някакви стратегически игри. Несъмнено, първите 6-7 години от създаването на този мод са били трудни за модерите, а те са го правили единствено и само заради голямото си желание и моралната подкрепа от феновете. И благодарение на техния труд, няколко години по-късно се появява и първата истинска моба игра. Към края на 2009 година Riot Games, компанията, дебютира с заглавието League of Legends, което до ден днешен е една от най-популярните моба игри. И интересен факт за Riot Games е, че един от основателите всъщност е дългогодишен дизайнер, разработвал оригиналната Dota All-Stars. Казва се Гуинсу. League of Legends е малко по-различна от Dota и зато подобните игри, с това, че има малко по-опростени механики, по-лесно да се навлезе в нея. За сметка на това пък поема по напълно различен път. Няма същите герои, които са били в Dota до тогава, което е популярна стратегия за голяма част от излизащите в тези години игри. Говорейки за тези игри, 2010 година компанията S2 създават Heroes of New Earth. Heroes of New Earth е игра, която започва почти като едно към едно копие на Dota. Тоест картата е същата, неутралните противници са същите, механиките в играта са същите, дори героите като умения имат същите умения, като Heroes of New Earth вкарват няколко нови героя техни, но се базират много сериозно върху Dota. За сметка на това обаче, те вкарват много quality of life подобрения. Например, в стандартната Dota най-досадното нещо беше концепцията, че ако дисконектнеш от игра, ако по някакъв начин напуснеш игра, няма как да се върнеш в нея, понеже това е просто карта на Warcraft и край. Докато в самостоятелните игри, като League of Legends или в случая Heroes of New Earth, това беше един от фичерите, които много промениха онлайн геймплея за мен. Още с излизането си League of Legends става хит, а в днешно време е направо титан в жанра. Разбира се, за да бъдеш най-добрият в нещо, ти трябва конкуренция. И тя не закъснява. Малко по-късно през 2013 пък излиза Dota 2, което е моралният последовател на Dota. И много интересно е, че подобно на League of Legends, основателят или основният дизайнер на играта е Ice Frog, който е също дългогодишен. Той реално приема наследството да доразвива Dota като самата игра, като дизайнер. И той е основният дизайнер, който Valve наемат, за да направят Dota 2 с него. 2014 пък също е много интересна с това, че тогава излиза игра Smite. Играта Smite, тя е моба, много наподобява League of Legends като основни механики на играта, но е уникална моба с това, че вместо да е изометрична перспективата, от която се играе, играчите всъщност играят от трето лице, т.е. гледат героят отстрани и има много повече екшен елементи, за разлика от традиционните моби, които наподобяват много повече стратегическите игри. 2015 пък Blizzard изкарват на пазара Heroes of the Storm. Heroes of the Storm също е много уникален опит да се промени моба жанра. Най-главната разлика е това, че допълнително са опростени правилата. Например, индивидуалните герои нямат сами по себе си някаква сила, някакво ниво. Всичко е комбинирано. Елиминиран е ресурсът злато. Няма злато в тази игра, има само experience. И много по-наблегнато върху това да се играе заедно, да се играе в отбор. И може би е първата и единствена Dota-like игра, моба, която не се играе на една единствена карта. Различните игри се играят на различни карти с различна структура. В повечето моба игри основният икономически елемент са два ресурса – злато и експириенс. От експириенса зависи нивото на героите, т.е. колко силни ще бъдат те, като демидж или кръв, какви магии ще имат, колко магии получават нови магии на новите нива или съществуващите им магии стават по-силни. И начинът, по който всъщност се събира експириенс, е когато играчът е в непосредствена близост до умиращи противникови единици. Независимо дали това са компютърно управляваните миньони или противникови герои или пък неутрални противници в джунглата, всичко това допринася за получаването на точки експириенс, с което героите дигат нива. С другият ресурс, пък златото, с него се купуват предмети.
като самите предмети дават отново някакви конкретни по-добри показатели на героя. Например, дават повече демидж, по-бързо да може да атакува, да има повече по-силни умения, също така да станат по-силни неговите магии. За разлика обаче от експириенса, златото в повечето моба игри се получава пасивно много малко злато през цялото време, на всяка секунда. Но основният начин, по който се генерира злато, е когато играч или участва в убиването на противникови герои, или самият той нанася последният удар върху, върху някаква единица, независимо дали в джунглата или миньон. И по този начин е важно, това е едно важно умение на геймърският термин last hitting, да може да се доубиват тези единици, за да може всъщност героят да събира повече злато, с което да си купува повече и по-силни предмети. Както във всеки отборен спорт и в моба, всеки играч изпълнява определена роля. Ако не си подберете правилната позиция, дори да сте най-добрият нападател, няма да успеете. Ето какви са основните роли в моба игрите. Според това, какво ще правят в самата игра героите, в една моба основно те се разделят на три вида.